Но виж, добре се е постарала жената. Те много са готини. Да, но виж, тя дори не е забравила да такова. Нали? Тоже ми не още такива. Обуваш ли ти? Тъй, да, обувам ги. Айде, дай да сложим на ключета. На всичките. Двете. И да. Много са хубави. Много. И сега ще ти хвалим на тази. Мушкай. Ой, чакай. Те са кецки, много са яки. Но са малко тесни. Нима, менцето тук трябваше да разшириш. Как? Така? Да, ето така се мушка кръчето. Да, защото не си носила кетки до сега. Какво е кетки? Ето това, космо те обувчици.